Хайде играй. Фърляй. Я го вземи. Вземи балона. Я хвърли балона към мене. Къде е балона? Няма го. Къде е балона? Е така. Къде е балона? Къде е балона? Ми скидне. Къде е балона? Къде ускри, бе? Къде ускри? Къде е балона? Къде е балона? Ето го! Кой падна? Къде е балона? Да е пълзаш, ще не докараш гости, момченце. Ще не докараш гости, де да пълзиш. Ай, фърляй. Опа!